Хората с необратими заболявания ще получават пожизнен ТЕЛК, коментар от общопрактикуващият лекар и член на управителният съвет на Български лекарски съюз, доктор Гергана Николова. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Решение добро, в правилната посока ли? Най-накрая хората няма да ходят всяка година да взимат телкове за нещо, което ясно, че няма как да има значи, като ти е примерно, не дай Бог, отрязва на ръката или крака, няма да ти поникне нов. Така че да, в правилната посока, защото това е загуба на нерви, разходки на пациентите, дори ако щете и загуба на медицински ресурс, да се ходят, да се правят консултации, за да се доказва нещо, което вече е ясно и което е познато, което е сигурно, че е така. Да, би трябвало за този, при който са настъпили някакви промени, той да има право евентуално да повиши своята група, но тогава, когато има нещо необратимо, да може да си получи пожизненото решение и да не се налага на всеки 3 години да се явява в ТЕЛК. Защото тук става въпрос и за унижение, а тази порочна практика датира 10-15 години. Аз по-скоро го гледам като това, че хората се притесняват, с това, че изтича времето, че трябва да подготвят документи. Гледам го като човек, който работи на първа линия всеки ден, да идват се с писмата, да почнат, имаме ли направление, нямаме ли направление, кое от консултациите успява да направи, кое не успява да направи. Когато няма нещо и не го заплаща каста, той трябва да си го плати от джоба. Говоря в този чисто прагматичен проблем за това, че човек трябва да има примерно един месец на разположение, да подготвя и да доказва нещо, което вече е ясно. Както казвате, нова ръка няма как да подникне. Да. Казахте хората на първа линия, парите получихте ли си ги тези допълнителните 1000 лева? Нали имаше някакъв проблем с забавянето? Еми, за сега все още не. Все още не сте получили парите? Еми, ще ги получиме. Защо така се усмихвате с недоверие? Какво да ви кажа? Знаете ли, общо взето толкова тежка година беше, толкова много неща преживяхме, че това го поглеждаме така на фона на всичко останало, което ни се случва в ежедневието. Да, ще се платят те пари, те са фактурирани. За кой месец трябва да получите парите? И кога очаквате да ги получите тези средства? Има хора, които разчитат на тях. Ами, разчитаме сега. Разбрахме, че има проблем, че не могат да се намерят, пък се намериха, пък се доставиха, пък сега ще се разпределят, пък ние някога ще ги получиме. Имате ли срок обикновено, от това някога? Знаете ли, странното е, че когато се говори за заплащането, особено на нас, на общо практикуващите лекари, когато се говори за фактурирани суми, болшинството смята, че това са нашите заплати. Само, че хората не си правят труда да се замислят, че ние сме фирми, както всички останали фирми, имаме страшно големи разходи. Те не се виждат, но съществуват. И когато на време не постъпят парите, съответно и ние забавяме плащания, защото нашия нет персонал, ние самите имаме осигуровки, които трябва да си платиме, имаме найеми, имаме консумативи, всичко по веригата се забавя, така че това е за нас е още едно неудобство в хода на работата. Нали, притиснати от толкова много неща в работата, когато си притиснати от забавянето на средствата, на които разчиташ, че ще си платиш, които си изработил. Да, тогава ставаш още по-притеснен. И имате ли някакво уверение, че това ще стане до седмица, две, три? В момента аз лично не съм водила такива разговори по въпроса за това кога ще се изплатят парите. Имаше разговори, имаше уверение, че ще бъдат платени. Това е както с ваксините на здравно неосигурените и на хора, които са извън нашите пациентски листи, за които знаете, в Пловдив много се говореше и в други градове, че те, макар и извършени тези манипулации, не са платени. Тогава, когато говорим за ваксини, тогава, когато говорим за това, че всички трябва много да работиме по въпроса, точно тогава тези, които са работили, не са си получили парите. И стигаме до болната тема, поредната болна тема. Защо българското общество не желае да се вакцинира? Как изглежда вашата практика? Колко ваксини имате? Колко вакцинирате на ден? Или вече няма желащи при вас? Не, все още имам. Утре ще поставя на 6 човека. Какво да ви кажа? Много комплексни са нещата. Вчера слушах една статистика, че в България 15% са само вакцинираните. Виждате, държави, включително и около нас, имат 50%, имат 60%. Ние сме с 15%. Може би, защото имаме изключително високо ниво на недоверие на антиваксари, на хора, които не вярват в ваксините.
Може би защото аз лично смятам, че в началото трябваше да бъдат включени масово личните лекари. Виждате, че това, което се направи като една ретроспекция на това, което се случи. Всеки ден пациенти, разказвали сте, когато нямахте ваксини. Да, и сега имаме ваксини, ние продължаваме да ваксинираме. В смисъл, ние сме от хората, които, идвайки при нас пациента, ние можем да проведем активната беседа с него и познавайки го от години, да можем по някакъв начин да го убедиме, че е необходимо да бъде поставена ваксината, и това е по-нормалният път да се стигне до човека, защото хората са оплашени, хората вече са недоверчиви, толкова много се говори, знаете, и в медиите, и в интернет пространството има страшно много трибуна на хора, които са с антиваксерски настроения. И слушайки ни един човек от малкия екран или четейки, той се чуди сега на кого да повярва. Затова, когато идва в кабинета с личния си лекар, когато познава, в моя случай, аз ги лекувам от 30 години, те знаят, че могат да ми се доверят. Много важно е доверието в нашата професия. Статистика, която цитирате, едва 15% от българското население си е поставило втората доза от ваксината. Не ви ли притеснява това, че и лекарите, 20% от лекарите са вакцинирани? Вижте, притесняваме, защото каквото и да си говорим, ще дойде, както беше в един така любим за всички нас филм, зимата идва, Winter is coming. И заедно с... И четвъртата вълна. Да, ще дойде четвъртата вълна и тогава ще се качи броя на болните. Наскоро коментирахме с една колежка, тя каза, аз знам точно кой ме зарази, казвам, чудесно, защо не се вакцинира преди това. Защото основният проблем е да бъдем вакцинирани и тогава ще бъдем защитени. Всички ние. Няма значение кой къде се намира. Дали е в кабинета, дали е извън кабинета, дали продава нещо на Сергия. Този, който е вакциниран, той ще бъде защитен. А продължават ли пациентите да искат определена ваксина? Тези, които искат да се вакцинират? Знаете ли, най-интересното, нали, че тази седмица имах и пациенти, които държат да се вакцинират с AstraZeneca. Има пациенти, които имат определени желания да получат точно конкретната ваксина, защото са решили да се доверят на нея, защото нещо са прочели, защото с някого са говорили. Това беше в основата на въпроса. А те имат някакви заболявания. Може някои да нямат. Не е ли по-добре личният лекар, който ги познава, казвате 30 години, да каже, ти имаш еди какво си заболяване. По-добре да си сложиш векторна или РНК ваксина, нали? Съветваме ги, но когато един човек е решил да се ваксинира, по-добре да си постави ваксина. Независимо. Да, ако той решил да бъде точно тази, няма да го разколебая, ако това ще постави на кантар вакцинацията. По-добре да постави ваксината, която той иска и която е убеден, и аз да му я сложа. Не искам да го разколебавам в неговото решение. Важното е пациента да бъде вакциниран. Вижте, няма лоша ваксина. Има непоставени ваксини. Тези, които са непоставени, те няма да ни действат. Тези непоставените, какво ще ги правим? Според мен трябва да има една много активна работа в момента. Някакси ваксините останаха на личните лекари. Да, ние работим, ние действаме, но някакси обществото е страни от този проблем. Ако виждате в други държави се включват активно и хора, които са обществено познати, музиканти, хора, които са познати на изкуството, инфлуенсери, хора се включват и казват, да, вижте, това е полезно, аз ще го направя. По някакъв начин го правят публично, за да могат да покажат, че да, това е много добре и трябва да се направи. Тук някакси при нас са малко нещата. Кажете ми дори колко от политическите партии имат ясна визия за това, че това нещо трябва да се направи. И колко ваксини от тях нямат. На финала да не изхвърляме ваксини. Надявам се искрено да не се стигне до това нещо. България, защото, Румъния има възможност да изхвърлят ваксини. Коментираме днес, изключвам комисия. Това, че толкова време ги чакахме. Вие се бихте за ваксините, помня на опашки. Това означава, че това са хора, които ще бъдат незащитени. Хора, които ще бъдат в риск. Възрастните пациенти, хронично болните пациенти, хората с заболявания, с диабета, с хипертонията, с астмите, с хроничната обструктивна болест, тези, които са високо рискови, те остават незащитени. Каква част от ще чакам? Тези хора са вакцинирани от високо рисковите? В моята практика около 30%. Не смятам, че процентът е добър. Даже аз съм стигнала
стигнала, аз съм стигнала 30%. Може би трябва да се замислим по въпроса за това, за някакви стимули. Стъпка в правилната посока в момента е решението... Пари, кебапчета и кюфтета, така ли, докторе? Решението на министъра е стъпка в правилната посока за това този, който е вакциниран, да бъде без маска, ако неговата работа разрешава. Принципно той работи нещо, да, не е високо рисков като мене, нали, не е в кабинета, но все пак, когато той си е поставил ваксина, нека да не се страхуваме да дадем малко повече права на тези хора, които имат ваксини. Защото те са избрали да си сложат ваксина, би трябвало да имат и някакви права заради това, че са го направили. Защото иначе как да убедим останалите? Като стана въпрос за работа, какво се случва с вашето дежурство? 24/7 продължава ли да бъде такова? Защото това е едно от предложенията за реформи, когато говорим за служебният министър. Вижте, благодаря на министъра, защото най-сетне някой се осмели да каже, че царя гол. Защото 20 години ние се опитваме да кажем, че царя е гол и никой не ни чува. Опитвахме се и правихме различни предложения. Това, което в момента сме направили, е предложение, което сме правили още 2016 година. Опитвахме се да кажем, че личният лекар не е едно съчетание между Спайдермен, между Железния човек, между човек, който няма нужда да се храни, да спи, да почива и е направен от някакъв друг материал, отколкото всички останали хора. Ние също имаме нужда от почивка и не е редно да се каже, че ние можем да бъдем 24 часа в денонощието, 7 дена в седмицата, 365 дена в годината. Защото това означава да лъжеме пациентите. Нека да си го кажем така, както е. Защото да, аз плащам на медицински център, който поема моята работа от 8 вечерта до 8 сутринта, но там, където няма възможност да се направи това нещо, на много места няма тази възможност, това е някакъв компромис между нуждите на пациентите и възможностите на лекаря, а това не е добре за нито една от двете страни. И за това трябва да се намери решение на този проблем, защото така поставен той ще продължи да тегне на хората, които им се е случило нещо извън графика на техния личен лекар и които трябва по някакъв начин да решат своя проблем. Това е дългогодишен проблеми, които проблем, не са за спешната помощ. Кое е разумното решение? Ние предлагаме да има една срочна медицинска помощ, която да бъде извън работния график на личния лекар. За тази срочна медицинска помощ да може да кандидатстват различни лечебни заведения, включително и такива на лични лекари, ако те се обединят, да получават заплащане от здравната каса. Ние в момента имаме едни 14 стотинки, които се заплащат, но нека се увеличи тази стойност на 30 стотинки, да се отдели като един бюджет от Националната здравноосигурителна каса, да се оформят такива центрове и пациента да знае, че той има с този център договор и когато аз съм приключила... Извън работно време на неговият работно... личен лекар. Да. Като този център трябва да бъде снабден примерно да има кардиограф, да има спешен шкаф, да има един набор от най-такива елементарни неща, да може една хирургична обработка на рана да се извърши, защото той няма да конкурира спешната помощ. Това са неща, които трябва да се направят срочно до следващия ден работен, който е на общо практикуващия. Примерно, вие сте дигнали в 6 часа една температура от 38 градуса и половина. И да, аз съм утре след обяд на работа, вие ще отидете в този център, ще ви видят, ще ви прегледат. Те няма да правят изследвания, няма да правят такива консултации, просто да има някъде, където да се извърши тази помощ. Да имаш достъп до медицинска помощ. Да има, за да може това нещо ще даде възможност на хората да знаят къде. Кога, по кое време, на кой телефон, кой е техният център. Адекватна помощ адекватна. За пациентите и глътка въздух за личните лекари. Да, това трябва да се извърши, защото иначе, пак казвам, никой не може да работи 24 часа колко в денонощието. Колко ще струва на здравната каса тези допълнителни средства? За момента дават 14 стотинки, иначе ако дадат 30, ще дадат един път отгоре от това, което дават. Сумата не е чак толкова голяма, че да бъде невъзможна, да, за да се реши проблема на пациентите принципно и на лекарите, защото, пак казвам, ние не можем да работим 24 часа. Представете си, ако вие сте били днеска на работа до
казвам, до 8 часа, прибирате се вкъщи, имате едно позвъняване в 10, в 11, в 2, в 5, в 6, ставате, разхождате се, отивате, връщате се и в 8 трябва да започнете отново на работа. Ами дано да се случи тази промяна. Благодаря ви. Той става неработоспособен. Един човек, който не се е наспал и не е починал, той не е работоспособен. Той не може да върши тази работа, а в края на краищата нашия труд е високо интелектуален. Благодаря ви и до нови срещи, доктор Гергана Николова, пред Тъдения тунер. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.